ако Делян Пеевски застане до мен или до някой от мечи го прегърне, ще му щупим носа на Делян Пеевски. Това означава. Защото ние не сме собственост, както и на Делян Пеевски. Ние трябва да отстраним модела на Борисов и на Пеевски от властта и това е нещо, до което 21 година и 20 година изкара хората на площадите. Тогава на площадите бяха леви, десни, либерали, консерватори, но те имаха една обща цел. Антикорупция, анти-Гешев, анти-Пеевски, анти-Борисов. Сега Пеевски и Борисов са най-отпред в парламент. Влизаме в поредица от избори, от тук нататък. Докато от 7 още поредица от избори. 8, 9, 10, може би още 3-4 избора ще имаме, докато не падне Картаген от Банкя и дебелото момче не си замине. И аз смятам, че България трябва да преразгледа първо ПВО, участието въобще в ПВО. Защото тези милиарди, които ние хипотетично ще получим, ако изпълняваме едни критерии. Ами хипотетично е, защото нищо от този план не изпълняваме до момента. Въобще не ни трябва този план. Ние ще предложим да се откажем от ПВО. А откъде ще намерим пари Защо трябва да намираме бюджета, нещо? за да изпълним целите, които този план беше създаден за след COVID възстановяване на икономиката. COVID да мине, икономиката ни така или иначе не се е възстановила. Българският бюджет е 70 милиарда на година. Да се възстанови най-вероятно. 70 милиарда е българския бюджет на година. 10 на милиарда е ПВО, ако сме добре и го изпълняваме в момента. 10 на милиарда е печалбата оперативната на Лукойл, ако стане български. Аз ви предлагам да удържавим Лукойл. Как се случва това удържавяване? Купува се на пазарна цена, предвижда се в следващия бюджет за 25-та година 3 милиарда за купуването на Лукойл и го купува държавата. С едно решение. Без усилия. На пазарна цена. Не го национализира, не правим нещо извън пазарните принципи, купуваме го и 10 милиарда са осигурени. Ето го ПВО. Не ни трябва ПВО, но не знам защо Възраждане и ИТН не го казва този въпрос. В ПВО няма нито една мярка в туризма, няма нито една мярка в спорта. ПВО е създадено от 2 служебни правителства на Радев, управляван от един неолиберален министър и от едно на ГЕРБ и от едно на ППДБ. И той е сбъркана цялата идея за ПВО.